Здравей отново в светът на кристалите и минералите и на всички елементи, които обединяват темата за здравословният начин на живот. Елементи с Васко. Както с един приятел направихме една рубрика в Любословие, която събира все повече почитатели. Разговорът днес обаче продължава една тема, която се нарича феншуй. В този канал има и други разкази, свързани с тази тема, но днешния разказ ще даде още една гледна точка, именно от позицията на човек, който въобще нито има представа от феншуй, нито пък иска да има представа от феншуй, защото аз не съм специалист по тази тема и очевидно имам други интереси в общ план. Но, като един средно интелигентен човек с някаква средна обща култура, аз трябва да знам и това. И за да обоснова цялата тази реч по въведението, се появи този разказ, който касае помещенията в нашия дом. Факт е обаче, че тази традиция на тези хора от Азия да се занимават с енергията, да ги изучават, те са започнали от посоките на света, от елементите в природата, от много други неща, които са комбинирали, за да обосноват своята теза. В другите разкази, които са в този малък сериал, става дума за всичките тези неща, за елементите, за камъните, кристалите, минералите, за цветовете. Тук обаче ще стане дума за тази стая, онази стая от нашата къща. Иначе така за обща култура, феншуй, наречено още и канью, което пък се превежда като законът за небето и земята. Разбира се, подреждането не касае само жилището, касае работните пространства, както и цялата заобикаляща ни среда. В случая обаче започваме с нашия дом и едно от първите неща е входа. И именно входът е едно от най-важните неща, защото енергията за първи път влиза оттам и се озовава в вашата среда. Затова е важно тази енергия да може да тече свободно в останалата част на дома ви и затова не трябва да има никакви блокажи. Това е мястото, където ти ще поканиш този вид енергия, който искаш в твоя живот и в твоя дом, за да живееш с нея. Разбира се, върху енергията, която влиза в твоя дом, оказва влияние енергията, която е около твоя дом. Има значение дали си на голяма улица, дали си на дълъг коридор. Съвременните блокове сгради са на разни коридори и на разни пътеки. Така че зависи с каква скорост тече енергията по тези пътища. Можеш обаче да закачиш различни кристали на входа от външната страна на вратата, за да регулираш прекаленото изобилие от енергия и да предпазиш дома си от нея. Тъй като целта тук е да се привлича енергия, за да се осигури баланс. И този кристал, който си оставил там, ще изглади тази енергия, преди тя да влезе в дома ти. Разбира се, кристали могат да се поставят и зад вратата, като това има и друга полза в друга ситуация. Примерно, ако вътре, след входа, има много дълъг коридор и затова е добре да има камъче, което да отрегулира тази ситуация и да помогне на тази енергия да се движи. Така че, всеки кристал около вратите подпомага на енергията да циркулира. Трапезарията. Разбира се, едно от важните места във всеки дом, защото там се общува и човек се храни. Обикновено. Така че поставянето на кристали на странични маси е чудесен начин за набавяне на енергия. Ако има някакви високи шкафове в това помещение, разни остри ъгли
могат да взаимстват с тази енергия, което не е особено желателно. И един кристал, който да виси около полюлея, също би могъл да бъде добра идея. Прозорците. Освен, че Фенг Шуй съветва те да са почистени, но единствените ситуации, в които прозореца може да представлява някакъв проблем е, ако те са прекалено големи или с плъзгащи се врати, което означава, че ще пропускат огромно количество енергия и в този случай се поставят няколко камъчета там. Аз имам и отвънка на прозорец и отвътре на прозореца по много. Така че слагаш си камъчета в една купичка на перваза или там, където е удобно. И това отново ще омекотява количеството на енергията. Мебелите в дома. Едно от най-използваните неща са дивани, футьойли и друга такава мебел. И тук се казва, че зад диваните трябва да има стена. Трябва да има подкрепа. А ако не е възможно да има стена, то тогава е добре да сложите някакъв предмет от типа на маса или нещо от този род, за да омекотява енергията. Дневната стая е мястото, където се привлича просперитет, наречена ъгъл на богатството, като тази зона се определя спрямо главния вход на дома. Разбира се, подходящите камъчета могат да бъдат сложени тук, за да може циркулацията на енергията да е омекотена и осигурена. Не на последно място спалнята, защото там човек си почива и се забавлява. Но както всички знаят, сънят е особено важен за здравословния начин на живота, което означава, че енергията в това помещение трябва да се движи свободно. Ако в това помещение има баня, тази врата, която е към банята, трябва да е затворена. Фенг Шуй казва, че и дъската на тоалетната чиния също трябва да е затворена. Поставянето на помощници и в тази зона също е полезно, като тук става дума за защитни кристали и минерали, които да ти осигурят защитна енергия докато спиш. Защото всъщност, докато физическото тяло спи, нашия дух ходи на хиляди места. И е добре да има заземяващи кристали и минерали или защитни кристали и минерали, за да може, където и да ходиш, да можеш да се върнеш. Това е съвсем сериозно. Любима тема във всички разкази за кристали и минерали е именно заземяващите и защитни енергии, които е добре човек да използва от ден първи до когато трябва. Това е още една гледна точка за всички елементи, свързани с кристалите и минералите. А такива елементи има много. В този канал вече има десетки гледни точки и разкази, които казват кои са кристалите и минералите за всеки ден рожден ден. Кои са кристалите и минералите, които са свързани с лунните имения. Кои са камъните минералите, свързани с годишнините от сватбите. Кои са камъните минералите, свързани с така наречените зодии. Камъни и минерали, свързани с планетите. Цветни лъчи, камъни и минерали. Енергия на талисманите. Каквото се сета и такова ще има. Така че имаш богат избор, когато нещо те интересува, свързано с камъни, кристали и минерали, обажда се и много бързичко става ясно. Горе на всичко, моя специалитет е да приготвям специални накити, които са с твоите лични рожден ден камъни. Което е най-личният подарък, който човек може да направи сам на себе си. Разбира се, това е най-специалният подарък, който човек може да направи на свой близък.
Защото личните рожден ден камъни са енергията, с която ние сме дошли тук. И там нататък тезата дали може да се комбинира едно камъче с друго камъче абсолютно не е въпрос. При всички случаи, благодаря за това, че отново сме заедно и до нови срещи.